смени. Право, но не мога да искам още и още. Боряна Калеин, фантастична си. Благодаря много. Просто си фантастична. Аз ти благодаря за това, което отново ни причини. Два златни медала, един сребърен. Ти като че ли усещаше се, не знам, на мен така ми стори поне, някаква сила, някакво самочувствие от теб. Беше ли спокойна на това състезание? Ами да, определено. Аз се чувствам все по-спокойна и уверена и резултатите го показват. Много ми е странно. Ти сега, първо ти благодаря, че си тук, при условие, че си в много тежък период. Ти се готвиш в момента за състезанието в Будапеща ли щеш да... Да, ще имаме европейско първенство следващата седмица. Само след седмица. Кажи ми, изиграваш тези великолепни съчетания преди 10 дни. Сега същите ли ще играеш или трябва нещо ново да правиш? Да, това са съчетанията, които ще играя и на европейското, и дай Боже на олимпийските игри. Слава Богу, защо си помислих, Боже, ако трябва и нещо ново да разучаваш, това е непосилено. Няма да имаме време със сигурност за една седмица да изработим нови съчетания. А вкарвате ли, ето да речем за олимпийските игри, вкарвате ли някакви нови елементи, нещо или не, просто усъвършенствате това, ами, което понякога се налага. Е супер съвършено. Понякога се налага да направим промени, но те с оглед на това седите по-лесно да могат да оценят нашите съчетания. Обикновено значи гледаме. Ами... Ние гледаме на съдиите да има лесно. Ами то е много съвместен процес. Трябва гимнастичката да изпълни по възможно най-добрия начин елементите, които лесно да могат да бъдат отчетени. Добре, аз казах, че ми изглеждаш много по- като че ли уверена, сигурна, за разлика от Токио, където като че ли не беше най-твоето състезание. И след това имаше едни такива слухове, че искаш да се отказваш. Ами да, имах така едни трудни моменти преди Олимпийските игри в Токио, през които преминах. Всъщност и те ме направиха по-силна. Вече имам така опит, знам какво мога да очаквам и просто, както казах, това ме направи по-силна този момент. Имал си страхотна, то не е сценична треска, не знам при теб каква трябва да е преди излизане на състезание, но тогава разбрах, че е било така. Ами тогава просто усетих колко отговорно всъщност е цялото нещо и някак си то ми натежа. Изведнъж започнах да усещам, че ако не се представя добре, може би ще проваля много хора, не само себе си. Да, това може би беше така нещо, което всъщност не ми помогна в този момент. А какво е това? Липса на опит ли? Недостатъчно подготвена ли се чувстваш? Със сигурност това, че аз прекалено много исках да успея и съм прекалено критична към себе си. Мадлен, какво ти казваше? Знам, че сте много близки. Тя днес е рожденничка, нали така? Така, искам да използвам повода да я поздравя и да й пожелая да е се същия добър приятел. Питам те, защото да, знам, че Мадлен Радоканова ти е много, много близка. Какво ти казваше? Тя успява ли? Успявате ли взаимно всъщност да се успокоите, да се подкрепяте? Тихич не си искала тя да е в ансамбъл, но... Да, така е. Аз доста тежко преживях момента, в който тя премина в ансамбъл, защото сме един набор. И от малки дълги години сме тренирали заедно, ходехме на училище заедно. И така до последно се опитвах да я убедя да остане индивидуална гимнастичка, но просто това беше нейния път и трябваше да се разделим, няма как. Тя успява ли да ти вдъхне кураж, когато имаш нужда от подкрепа или не става? Не, това успява. Е успява. Тя ми е много близък човек и понякога знае само какво да ми каже. И... Предстои Олимпиада, това е... върха за всеки един състезател. След тази в Токио, знам, че тази ще е супер успешна за теб. Знам, че ще донесеш злато. Нямам никакви съмнения в това. Така ще е. Но кажи ми, разкажи ми малко живота в едно олимпийско градче, да речем в Токио. Първо, аз да знам, не съм се интересувала, може би никога не съм знаела. Когато мине вашето състезание, вие трябва ли да си тръгнете веднага или може да останете дълго време да гледате други състезатели? Ами трябва да напуснем Олимпийското село. Реално имаме ден или максимум два, защото обикновено ние освобождаваме място за следващите делегации, които пристигат да се състезават.
Но пък хубавото е, че ние сме последният спорт и всъщност винаги присъстваме на закриването на Олимпиадата, което е едно грандиозно събитие. Разкажи ми малко, какво се случва извън деня, в който вие се състезавате в Олимпийското гърче или сълце? Конкретно за Токио мога да говоря. Беше като цяло Олимпийското село беше за мен може би най-силната емоция, защото там сме събрани най-добрите от най-добрите във всички спортове и това да може да се докоснеш до толкова професионални спортисти беше невероятно. На мястото, на което всички спортисти се хранехме, си спомням как всеки път, като влезеше някой с медал, всички ставаха на крака и му пляскаха. Просто беше невероятна емоция. И сега ще бъде такава. В със сигурност. Париж, дано да имаш време и малко да се поразходиш, да поразгледаш малко. Може би си ходил, но въпреки това винаги е приятно. Да, нека приключи Олимпиадата, всичко да мине наред. Ще видим. Тая гимнастика в живота ти, Боряна, е любов от пръв поглед. А как премина към нея? Защото знам, че първо е било плуването. Да, първо ходех даже на балет, после на плуване. А ти си пробвала различни неща? Аз, да, пробвах различни неща и всъщност съвсем случайно започнах с гимнастиката. Бях енергично дете и майка ми беше разбрала, че покрай стадион Раковски има много зали, където тренират малки деца. И всъщност в търсене на моят спорт спряхме една жена на улицата, да я попитаме на къде може да ни насочи. Това се оказа личният ми треньор Мариана Памуква до ден днешен. Така ли? Да. Не я попитахте и тя какво каза? Да, и тя ни каза, сега ще ви покажа залата по гимнастика. И така. Така си започнах с нея. И с нея любов от пръв поглед. Да. Явно така е. Но преди мъничко си говорихме с Дарко за капките. Снощи беше финал и неговата малка дъщеричка беше там, пя заедно с Бонбон. И се оказва, че по-големите момичета са поели отговорност за всяко от по-малките и са се грижили. По-големите деца. А при твоето първо международно състезание, като дете май е било така, какичките са поели грижата за теб. Я разкажи какво се случи. Ами беше много интересно. Бяхме в Бърно. Това беше първото международно състезание и имахме малко време преди състезанието да започне и треньорките ни бяха оставили с по-големите момичета. Така. Те ме бяха завели в мола, бяха ми купили нови дрехи, очила, обувки, бяха ме сплели на две плитки. И изведнъж звъни моята треньорка на пожар, защото състезанието започва, мен няма. Всички деца вече загряват, аз пристигам с нови дънки, потник, с прическа. Браво, беше много забавно. Еми ти си пристигаш чудесно. Беше много забавен момент. На теб със сигурност нищо не са ти казали, но какичките са го отнесли. Със сигурност. Говорим си вече за успехите ти, Боряна. Виждаме те невероятно на килима, но всъщност хубаво е, че виждаме това, че виждаме красотата на този спорт, че виждаме успехите. Зад тях обаче нещата, които стоят, са безсънни нощи, много тренировки и, за съжаление, много травми понякога при спортистите, което е най-страшното нещо. Ти си имала такива. Кажи ми, как се тренира, и колегите ми искат да чуят, предполагам това, художествена гимнастика с гипс на кръка? Ами, то просто не можеш да седиш на едно място и да си почиваш дълго време. Някак си аз, когато си изчупих за първи път кръка... А за първи път колко пъти го чупи? Три. Не си представях... Един и същи кръг? Два пъти левия, един път десния. И не си представях, че ще седя един месец и няма да правя нищо. Даже си правях някакви планове, как два дена след като ми свалят гипса, аз ще участвам вече на състезание. Реално това, нали, едно дете на 12 години не може да осъзнае всъщност какво значи това и че ще трябва да спре, нали, малко или много да излезе от форма. Но пък аз толкова много исках да продължа да тренирам и да състезавам, че намирах начини дори с гипса в залата да правя нещо, което да си поддържам формата. Как го спука гипса? Аз не знаех, че три пъти, сега ме изненада, стварно ще ми кажеш, нали? Как го спука? Еми, опитвах се да си поддържам част от мускулатурата на долния крайник и докато правих някакви упражнения, гипса леко се спука. С упражнение? Да. За прасец, да речем, да, или за спука точно гипс? Така. Няма как да го коментирам. Как станаха травмите? По време на тренировка ли си? Първия път по време на състезание. Всъщност, по време на състезание? Да, ние не знаехме реално тогава, че е счупен.
то се случи отзад на загравката, след това излязох да играя и когато се върнах вече кръка, беше започнал да се подува, започна да ме боли и повече и лекаря на сцената препоръча да спрем да направим снимка, както и направихме. Впоследствие се наложиха и две операции, но добре съм възстановена, продължавам да добре, тренирам. Добре, а другите случаи пак ли бяха по време? По време на тренировка бяха, другите два. Какво правите на тези тренировки, че ви трушат? Това на нищо не прилича. Случва се, това е професионалния спорт. Имаше ли една история с Мадлен, която игра с пак нещо счупено и то на Олимпиадата, май костица да, ли какво беше? Да, имаше стрес фрактура на стъпалото. Момичета, вие сте велики. И сега да все пак сме жени, да излезем малко от залата и да ми разкажеш историята за чантата Шанел на Иляна Раева. Ами то е много забавна история. Случи се преди няколко години и един ден в залата дойде и обясняваше как не е доволна от това, че не взимаме високи оценки, че можем повече, че можем да сме по-добри, че се задоволяваме с малкото. И как каза, че иска някой да вземе оценка на 22. Щяла да даде всичко. И аз реших да я попитам и да се пробвам. Тогава в този момент да, тя е досадна, каза, че иска повече. Да, аз реших, че трябва да пробвам. И аз какво ѝ каза? Я попитах дали наистина ще ни даде всичко и тя така се стресна в първи момент. Каза, да, ама зависи все пак какво. И аз си показах всъщност една лейна снимка с въпросната чанта. И така се случиха нещата. И какво каза, искам тази чанта? Да, така се случиха нещата, че малко по-късно на Европейското първенство същата година на съчетанието си стопка взех оценка на 22 и тя ми подари чантата. А тя беше, сети ли си или ти ѝ каза? Аз я подсетих. Какво каза? Ето, казах, 22 е нещо. Казах, 22 е една чанта, трябва да получа. Ама си държи на думата. Така е, да, държи ето си думата винаги. Добре, остава слава Богу време и да се наслаждаваш на живота, на хубавите емоции, на любовта. Къде срещна Георги? В залата. Викам, сега ще излезем от залата, но не. Какво прави Георги в залата? Той работеше като кинезитерапевт с по-малките момичета и всъщност така се запознахме. Аха, той се грижил силно за раздвижването, по-бързо на счупения китар. Да, възстановяване. Да, браво. Много хубава комбинация. Така е. Готвиш ли му, защото те видяхме, че готвиш прекрасно в черешката на тортата или не остава време за такива домакински? Ами, аз много често пътувам по лагери и състезания, но когато съм си в София, обичам да готвя. Да, на мен ми е много приятно. Добре, Боряна, аз от сърце желая първо на състезанието, което предстои само след седмица успех. Вярвам, че ще е така, да знаеш. Сигурна съм. Благодаря. И след това разбира се в Париж. Сега обаче си ни паднала. Здрави с всичките ти крайници. Дай Боже, винаги да е така. Повече никакви травми. Ще изиграем една игра с теб. Какво идваш? Ти ли искаш да играеш? Няма проблем, ако не ме искаш, ще си хода. Боряна трябва да те иска. Айде, двамата ще играете. Жоре, елате с Криси тогава, вие другите двама. Ми конкуренция, и тук така, да има сериозна... Айде да започнем с Жорката и Боряна. Заставайте на тези кръгчета. Вие се оттеглете. С Дарко и Боряна. Дарко и Боряна. Брат, че се натикаш. Не ми научи. Добре. Боряна тук на тези листчета има написани различни видове спорт. Ще трябва да ги изиграе, така че другия да познае. Айде ти да започнеш с първия спорт. А фърлим ли го? Не първият, този за време. Иво, как беше? 30 секунди ли има, Дарко? Този за време. Добре, може поне да ми ги 30 показваш. 30 секунди, да, да обясниш колкото може повече спортове, тя да познае, след това отием при нея за 30 секунди. Аз ще показвам. Айде, готов ли си? Да. Започваме. Извинявай. Чак. Браво. Вдигане на тежест. Браво. Гребане. Браво. Ужас. Добре. Тенис. Бадминтон. Другото. Тенис на маса. Още. Какво се сетиш? Давай скилка. Това май е любителско. Има ли го като... Като олимпийска дисциплина го няма. Олимпийски спорт е дори. Къде бе? Е. Не съм го чувал. И аз не, не знам. Да. Склош. Да. Три, четири. Сега ти обясняваш. Сменят ли си? Добре. Няма значение. Айде, твоите 30 секунди. Голф. Хокей. Браво. Уф. Кърлинг. Браво. Голф. Браво. Ей, чакай, извинявай. Лък, стрелба с лък.
Харпуна. Давай, нищо много обясняваш. Снукър! Билярд! Снукър! Браво! Гюле! Тласка, гюле! Лека атлетика! Добре! Как сме? Айде вие! Кой ще айде вие сте! Браво, шампионе! Три сега да се обяснявам. Първо, добре. Леле. Браво. Колко сме ги събрали тук? Айде. Най-трудно. Бокс, карате, кикбокс. Да, браво, Фриска. Това е техно. Боже, какво правиш, бе? Джудо! Порно! Борба, сумо! Да! Порно не е олимпийска дисциплина. Добре, много. Как ще го направим? Плуване. Художествена гимнастика. Художествена гимнастика. Някакво плуване. Стига подава. Водната топка. Синхронно плуване. Ти си го беше казала. Плуване. Ти тръгна да го казваш и се спря. Покажи. Тогава ще бяха по-трудно, Криси. Бягане с препятствия. Колоездене. Ритуал за дъжд! Не знам какво е това! Шаман! Катерене! Скално катерене, някакъв катерене. Не знам. Много горе. Художествена гимнастика. Не. Художествена гимнастика. Танци, модерни танци, сало. Спортни танци. Какво беше? Какво? Хвърчило. Уиндсърф. Победихме, нали? Имаме ли време, колеги, за още? Давай още малко. Давай, Криси, показвай. Няма време. Нямаме. Жалко. На успех ти желая от сърце прекрасно. Вярвам в теб истински и знам, че ще успех. Моля те, като донесеш медал от Олимпиадата, да ни подариш някой уред, който си била на Олимпиадата. Обръч, топка, бухалка, лента. Вече си нещо да вършиш. Подаръци. Кажи, сега. Ти знаеш какво ти донесат уред от Олимпийски игри с багета. Ай, бухалкиска, нахални, леле. Ще видиш септември как ще открием сезона. На нас нищо не ни носи. Донеси медалите и ние с Криси ще те черпим с френски сирена. И шампанско. Вина, въобще. Тя е спортистка, ти круасан и вина. Може след Олимпиадата, ако не може да даде и вие кога. Само ги миришат круасан.